Добър ден, това видео е специално за малки клещчета, които не разбират от iPhone как се настройва Hotspot. Значи първо отиваме на Settings, клещче, след това клещче отиваме на Cellular, така, след Cellular Data Network, след това предвиждаме клещчо най-отдолу на Personal Hotspot, чукаме върху Username и пишеме примерно клещчо. Клещчо. Така. Готово клещчо. Чукаме тук отгоре. Връщаме се. И включваме Cellular Data. При теб сигурно е включен, така че няма проблеми. Появяват се вече Personal Hotspot. Включваш го. И можеш тук да зададеш парола. Примерно на клещчо iPhone. Готово. Хотспотът ти е вече включен и можеш да си търсиш телефона като хотспот за интернет. Това е всичко клещчо. Бързо, лесно и качествено.